господин Сираков, дойдоши в студиото на Дарик Радио. Здравейте. Най-напред да кажем, че титулярният водещ го няма, в чужбина е дълго планирано пътуване, така че малко има разминаване, но ви поздравява, така че... Пожелаваме му приятно прекарване. Да, на по-топло и на по-приятно място, да. Така че предполагам, че ни слуша, тъй че и на него ще му е интересен разговор, както и на всички левскари, които ни слушат, и не само левскари, разбира се. Преди една седмица обявихте добрата новина за синята общност, че е платена главницата към Националната агенция по приходите, плюс част от лихвите. Тази цел е изпълнена, така да го кажем, или почти е изпълнена. Първо ще една минутка отклонение. Добре. Да кажа защо съм тук, защото аз ви потърсих за така това интервю. Да спомена само, че от една година не ви слушам. Така. Откакто започнахте да ме призовавате да направя компромис и да върна Ивков, за да се върне и Стоилов. И спрях да ви слушам, но и знам, че сте по някои медиа и съм убеден, вярвам, че ще ми бъдат зададени всички възможни неудобни въпроси. Ако не ми ги зададеш, ще искам 2-3 минути накрая аз да си задам някой неудобен въпрос и да отговоря. Аз ще ви попитам накрая, ако нещо не съм ви питал. Добре. Надявам се и пак на ти, да на ти. Да, на ами ти. Не, неудобно ми е позицията ви, така, okay, пък добре, и за мен сте Наско Сираков, не мога да на ти, наистина. Няма да се чувствам комфортно, така че да почнем от това. Изпълнена е тази цел или почти изпълнена, да кажем, има още част от задълженията към НАП. Каква е следващата цел, която си поставяте вие като собственик на Левски? Ами, първо, следващата цел е, имаме много по-малки, разбира се, лихвоносни задължения към общината. По най-бързия начин трябва да ги изплатиме и тях и, разбира се, да погасиме и лихвите, но те не са вече толкова страшни, не са така воденичен камък на шията на Левски. Мисля, че за първи път от поне 10-12-15 години, да кажа, Левски няма лихвоносни задължения към агенцията по приходите. Може ли в речника на фена на Левски, на почитателите на Левски, вече да не бъдат думите фалит и лиценз? Ами до голяма степен мисля, че такава опасност за Левски не съществува вече. Ние го казахме при една седмица на пресконференцията. Миналата година по това време всеки божи ден носеше 2500 лихва, която се трупаше на гърба на отбора. И трябваше да избереме... То нямаше и въпрос на избор. Първо, приходната агенция, която отирахме на среща, постави условието 50/50. И за една година да бъде изплатено всичко. След сериозни така разговори, ние се спряхме и постигнахме договорката 70/30. И когато го обявихме, бившият изпълнителен директор, този така макроекономист, каза, че това е изключително. Никога не би, за... никога не, да, никога не би се съгласил на такова нещо и че това ще погуби Левски. Видя се, че не само не погуби Левски, а една година след това всичко е, главницата е погасена. Казахте за дълга към общината. Това, което гласува Общинския съвет, какво означава за Левски? Означава някъде между 55 и 60 хиляди лева, които трябва да се плащат на месец към общината в рамките на 3 години. Добре. Може да ги изплатиме и много по-бързо. Вие тогава в повечето време и като страничен наблюдател, после и като собственик на клуба, знаете как се натрупаха и как са се натрупвали задълженията, за да стигне Левски до тази ситуация, да има този воденичен камък, който беше на врата. Има ли опасност клуба пак да влезе в тази спирала? Какво имам предвид? Да се привлекат футболисти, да не са сполучливи трансфери, да се допуснат грешки? Аз подозирам, че по този начин е станало натрупването на целия дълг, разбира се, без да претендирам, че е точно така. Еми, според мен не е. Значи, всеки един... Аз не искам да обвинявам никой собственик, никой директор, който е командвал процесите, когато аз не съм бил в Левски. Мисля, че и винаги съм го казал, аз смятам, че всеки един е
правил възможно най-доброто според него Левски да успее. Разбира се, доколко е успявал, това хората могат да преценят сами. Но тенденциозно да са натрупвани задължения към приходната агенция, мисля, че не може да се говори. Имаше един момент, в който дори беше обявена в клубния сайт пресконференция, на която вие, тогашният треньор Станимир Стоилов и може би други хора от ръководството, да кажете как се натрупаха тези задължения, кои хора бяха, кога се случи, защо не се състоя тази пресконференция? Защото Станимир Стоилов отказа. Той не искал да... Ние назначихме такава, ако си спомнеш. Да, имаше съобщение. Казахме, че ще има следващия вторник и след един ден Станимир Стоилов отказа да се яви на тази пресконференция. Той ви каза на вас, че не иска да, да участва. Добре, понеже направихте много силни трансфери през зимната пауза, най-вече Елтон и Роналдо. Това, което четяхме и по руските медии, спряха се суми сега, дали са верни или не, разбира се, не сте и длъжен да казвате, защото предполагам, че е конфиденциална и е редно да е така тази информация, но тези два трансфера бяха най-солидни за Левски като финансово измерение. Този ли беше финалният напън, с който Левски успя да се справи с главницата и задължението към НАП? Ами, ние за една година сме платили към агенцията 10 милиона и половина. Текущи и главница. Да ви кажа, всички трансфери, които направихме зимата, в клуба ще влезнат, защото не са влезнали още всичките, ще влезат около 3 милиона и 800 хиляди евро. Така че голяма част от много голяма част от парите, които са погасени, са погасени и от европейските турнири, от посещения на мачове и най-вече благодарение на феновете, които са всеки ден в клубния магазин. Така че, да, ние трябваше да направим този напън, на никой не му е приятно да си продава най-добрите играчи, но аз не случайно говорих през последните 7-8 месеца, макар че малко хора ми обръщаха внимание, че най-важният матч на Левски е с НАП. Сега мога да кажа вече, че сме на път да го спечелим. Добре, продажба на футболисти като Сумберг, като Уелтон, като Роналдо, Петрис, Дарлан, 5 човека основни, които бяха продадени. Да го задам така въпроса, има ли някакъв дял в спечелването на този матч и бившият треньор Стоилов, който привлече част от тези момчета? Не, разбира се, Станимир Стоилов беше на работа в Левски и според нашите условия горе-долу добре платена. И той си върши това, за което беше поканен в клуба. В този процес, мисля, че участие и заслуга имат много хора. Разбира се, че и той е един от тях. Да погледнем към сегашното състояние на отбора. Започнахте добре полусезона, спечелихте само един равен с Крумоград имахте. След това обаче дойде серията с по-трудни мачове и Левски, поне в моите очи, се провали в тези мачове, след като ги загуби трите с гола разлика 2 на 10. Очаквахте ли такъв срив и защо се случи той според вас? То според мен всички трябва да си дават ясна сметка защо се случи. Аз не го очаквах. Но след като нашия отбор е, аз го заявих още януари месец на подготовката в Анталия, нашия отбор е с прекалено къса скамейка. И излизайки 4-5 човека основни играчи от състава, много малка възможност имаш да реагираш и да очакваш това, което си имал като представяне и на подготовката и в началото на сезона. Така че аз това го отдавам най-вече на липсата на основни футболисти, контузии, които така никога не си застрахован. Разбира се, не сме очаквали, че и двамата ни централни защитници ще се разболеят и то сериозно преди мача с Черноморе във Варна. Ако бяхме в пълен състав, мисля, че отбора ще да изглежда по съвсем различен начин. Защото този отбор показа, че може да играе футбол.
Допуснахте в тези матчове 10 гола. Има ли проблем Левски в играта в А защита според вашето мнение? Ами, ние мисля, че до този момент бяхме допуснали само общо 15. И от полусезон да, един гол. Но... Да. Явно, че пак казвам, липсата на основни играчи си оказа своето въздействие. Разбира се, в рамките на 9 дена играхме срещу първия, втория и третия. Играха и ние същи футболисти. Нормално да имаше някакво натрупана умора, макар че аз от физическото състояние на отбора съм най-доволен в мача във Варна. Тук е следващия въпрос, той дойде от вашия отговор, но така или иначе мислих да го задам. Много се коментира кондиционното състояние на отбора, защото допуска повече голове в тези три мача, разбира се, през вторите полувремена. 4 срещу Лудогорец, 2 срещу ЦСКА София и 2 срещу Черноморе на Тича. Нормално да се коментира. Ние имахме известен срив в поведението на терена още на второто по време на матча с Славия. Но аз смятам, че и всички изследвания, които правим на нашите футболисти, аз смятам, че отбора по принцип е подготвен много добре. Казахте, че на пресконференцията преди точно една седмица, че скоро време ще предложите нов договор на Николай Костов. Сега цитирам по памет, едва ли точно са били. Да, разговаряме, да. И няма да има проблем. Тоест, въпрос формалност е да подпише нов договор след. Със сигурност. Имате му пълно доверие, очевидно, то се усеща. И аз имах на бившия треньор пълно доверие и след 11 мача без победа въобще не ми е минало през главата да го сменям. Идеята ми е, а по-скоро въпросът ми е, такъв сте по принцип търпелив човек или сте доволен от работата, която върши Николай Костов? Не, доволен съм от работата, аз не съм от търпеливите. Аз едно време ги сменях треньорите през 3 месеца, ако си спомнеш. Когато видя, че един треньор не си върши добре работата, посочвам вратата. Не съм се променил в това отношение. Добре, значи от тук насетне, може би погледа е към това, което ще направите лятото, за да има той повече лостове в ръцете си. Аз се извиних на пресконференцията преди една седмица на Ники Костов, защото го оставихме наистина горе-долу по бели гащи. Но истината е, че аз бях говорил още миналото лято, когато го поканих и му бях обяснил абсолютно какво е финансовото състояние на клуба и докъде могат да ни се простират възможностите. Да, исках да взема още, ако можех, 3-4-5 футболисти зимата и да имаме един състав от 18-20 играчи, но нямахме тази възможност. Затова и отидахме на подготовката в Турция с 10 юноши. Само и само да може да се води някакъв нормален тренировачен процес. Децата са много талантливи, нашите юноши, но са прекалено малки, за да могат да носят тази тежест, с която ние се опитваме да ги натоварвам. През зимната пауза привлякохте петима футболисти, ако не греша. Смятате ли, че те се адаптират добре? Може ли да са допуснати грешки? Има ли играчи, за които си казвате, без разбира се да сочите някой с пръса, бе, този го объркахме? Да, има. Но това си остава за наша сметка. Плюс това, виж, Тевчо, да ти кажа, една селекция винаги няма отбор, който да не е застрахован от грешки. Така че винаги е възможно да сбъркаш. Важното е да доведеш тези грешки до минимум. Аз съм и изключително доволен от някои от новите ни попълнения и мисля, че те тепърва ще разгръщат своя потенциал. Доста от тях са от Южна Америка. Има го този пример с Лудогорец. Заръче имаше Вандерсон, който 6 месеца не игра, после избухна. Вярвате ли, че някой от тях може наистина да се окаже находка, която не всеки като Уелтон тръгва от началото и заиграва силно? Аз за Фабио Лима съм абсолютно убеден, че той е попадение за нашия отбор. Също имам голяма вяра, че Лима той дойде... Евертон Бао имате преди, да, не е Лима. Да. Той дойде неподготвен, натоварихме го с прекалено големи очаквания. На 10-я ден буквално трябваше да влезе да играе.
човека също, от кой за Охене въобще няма какво да говорим, защото мисля, че той се вписа отлично. Човека, към който имам изключително големи очаквания, това е другия ни Патрик, който е млад играч на 22 години, според, не само според мене, а и според тренерския щаб, с огромен потенциал. Как правите, понеже когато дойде Станимир Стюлов, мисля, че скаутското звено беше разформировано или нещо такова се случи. Да. Тогава той еднолично правеше, избираше футболистите, може би своите помощници, не знам точно какъв му е бил маниера на работа. Сега как се случват нещата, ако разбира се искате да кажете, защото това е работа, която... По същия начин, аз не водя футболисти, които треньора не ги иска, така че да не си мисли някой, че аз правя селекцията. Разбира се, по крайната дума винаги е била моята и аз съм одобрявал всеки един трансфер и преди и сега. Връщам ви към тема, която със сигурност не е особено приятна или по-скоро не ви връщам, а почваме с нея. Това, което беше обявено, че сектор Б ще е затворен за матч срещу Берое или по-скоро, че част от феновете от някои фракции няма да са на стадиона. Какъв е вашия коментар? Сектор Б няма да бъде затворен и никой не е искал да бъде затворен. Това, че някой отказва или бойкотира, да назоваваме нещата с истинските им имена, това е негов проблем. Всеки може да го направи. Сектор Б е отворен и се продават билети за него. Какво ще кажете за фенската подкрепа, въпреки трите матча, които загуби Левски, мисля и за трите матча билетите бяха свършили? Фантастично. Фантастично, това е... Какво има да обсъждаме очевадни неща? Това е най-силното... Винаги е било най-силното... Най-силния кост, най-силното оръжие на Левски. И нашите фенове го доказват всяка седмица. Тогава как ще коментирате това, което се случи на дербито с ЦСКА София? Първо, с ракетите ясно всички осъдихме това, но по-притеснителното според мен беше това, което се... Не, че това не е притеснително, да не ги степенувам, и двете са притеснителни, но това, което се случи в сектора. Не, охранителната фирма или хора, или дойдоха, удариха хора, които пък на мен поне ми се сториха, че не са тези, които твърдат ракетите, може и да са били. Според мен е следствие. Причината е тази война, която се води вече от много години по нашите стадиони. Ние превърнахме футбола във война. Тия клишета, че футбол е бил за хората, много отдавна вече не важат в дербитата с ЦСКА. Наистина, стадиона се превърна в място за война. И за това ние сме категорични, изпратили сме писмо до новоизбрания президент на Футболния съюз, че в следващите матчове не желаеме да има гостуващи привърженици на ЦСКА. Имате, когато ние сме домакини. Да, имате предвид от следващия сезон или още този дори? Още от този. Без значение кой е домакин и гост. Сега да ти кажа, аз отказвам да нося отговорност за не дай си Боже, сериозна травма или не дай си Боже и смърт. Ако беше на срещата при министъра и беше видял какъв арсенал от ракети бяха задържани. Да, те показаха и преди мача. Да, бяха задържани. Има и преди, че само едно от тези устройства изстрелва 300 ракети. Само едно устройство. Хората бяха изчислили, че ако ги стрелят едно по едно, някъде между 65 и 70 минути ще стрелба. Аз даже го казах и пред министър, викам, то този арсенал е за Украина, той не е за тука. Така че единственият начин да се свали според нас, не казвам, че сме прави, но единственият начин да се свали напрежението за един такъв двубой, нищо не ни пречи ние да гостуваме без наши фенове на ЦСКА, както и те да ни гостуват така. И това не е прецедент в световен мащаб. Колегите ви от ЦСКА обаче изразиха друго мнение. Аз съм се... аз и на Филип му казах, да, уважавам тяхното мнение, но приказки от рода на футбола за хората важаха преди 25 години.
Сега на стадионите ни се води война, особено на един такъв матч. И пак казвам, ние като ръководство, първо не може да се справим ние, по никакъв начин, и второ, не желаеме да носиме такава отговорност. Ами, в понеделник я оперираха тази жена, която беше ударена с ракета. Боримиров разговаря половин час с нея. Ами следващото, ако е в главата, в окото... Е, факт е, че човешкото здраве и живот... Това е първостепенно. И наистина, че няма да има напрежение, няма и да се случи това, което се случи в А-сектор. Аз не обсъждам, даже казаха, че някой ми каза от нашите, че първата ракета е била изстреляна от привържениците на Левски. Това няма абсолютно никакво значение. Самия факт, че някакви беше... хора са отишли с ракети, ясно, че рано или късно това, щеше да... Разбира се, това е страшното. Това е страшното. Те, нормалните хора не отиват, те отиват, ще ходят със страх на матч, никой няма да иска да си заведе детето. Е, това ли е футбола за хората, за който говорим? Връщам и пак към ситуацията в А-сектор. Вие като клуб направихте ли си някакво разследване? Какво се случи, защото влязоха тези хора, полицията ги пусна в охранителната фирма? Полицията е помолила охранителната фирма, защото са тръгнали да излизат на пистата. Оттам до скамейката на ЦСКА са точно 10 метра и е казала на охранителната фирма или се оправете вие, или влизаме ние. Между другото, той мисля, че един от шефовете на МВР, гледах него изказване, много точно и ясно описа ситуацията. Винаги е била тема на разговор охраната на стадиона. Преди време, така се твърдеше, че част от организираните фенове държат фирма и тяхна фирма охранява стадиона. Ето така беше. Да, сега по-изгодно ли е за клуба, както е в момента, или говоря от финансова гледна точка? Ами, тук ме вкарваш в някакви финансови параметри, които мисля, че не мога да кажа дали е финансово по-изгодно за клуба, но сега в момента наши мачове се охраняват между 60 и 70 човека. Тогава се охраняваха от 140. Проблема е, че сега платихме за една година около половин милион лева глоби. Тогава не знам как е било. Не съм искал сметка от счетоводителката, но това са грешни пари. Това са една трета от парите, които примерно дължиме по главница към общината. Това са абсолютно грешни пари, които сме заплатили. И това е факт, защото пък от друга страна хората събират, нали, феновете и събираха в най-тежките мигове, пък така да се пилеят наистина излишно. Ами така е. Истината е, че има и глоби, които са много сериозни от европейските ни мачове за пътеходите. Значи ние... Те май са най-големите, да, глоби. Като. Ами горе-долу са едни от най-големите. Просто трябва да говорим и да работим за културата на нашите привърженици. Не може да... Първото нещо, което гледа дежурният делегат на един европейски матч, е пътеходите дали са свободни. И аз го разбирам абсолютно, защото при някакъв инцидент, не дай си Боже, нещастен случай, няма откъде нито да отидат хора, нито да се изтеглят. И опираме и до инфраструктура, защото те и стадионите са ни такива. Питах ви на онази пресконференция за съобщението, което беше до случай, пловдивските стадиони отново се отпускат средства. Виждаме, армията много бързо се наруши, случват се нещата и там. Лудогорец ще прави последния сектор, имат вече стадион, който изглежда по европейски начин. Левски изостава ли в той, че изостава, е видно в това отношение, но как може да навакса това изоставане при положение, че е най-популярният отбор и най-много привърженици го следват и в гостуване, и в домакинство? Аз мисля, че ти отговорих абсолютно нормално преди една седмица. Нищо не се е променило в тази една седмица. Когато има каквато и да е крачка напред, ние своевременно ще уведомиме синята общност. А може ли това да бъде цел пред Левски стадиона?
както си поставихте нелеката цел, тя е по-малка в финансово отношение, но пък когато нямаше по-трудно, Левски да търси инвеститор в това отношение. Най-нормалното нещо е Левски да има такава цел. Заговори се за не толкова сериозно, разбира се, но като слух беше пуснато за евентуални арабски инвеститори, свързани с Левски. Кой го пусна този слух? Ами появи се, мисля, че от гостуване на журналиста Васил Колев в подкаст Герена БГ, оттам беше вече в някои от медиите излезе и се заговори за такова нещо. Преди това пак мисля, от социалните мрежи тръгна ами, тази. Ами попитай Васил Колев откъде има тази информация, защото разбрах, че от много сигурен източник той може да ти отговори по-добре. До мене не е достигало такова нещо. Тоест не знаете за не, аз такова не знам. Нещо. Няколко пъти се опарихте в такива преговори. Едното си беше като чели афера, другото бяха сериозни преговори, които не се случиха. Опарване беше първия път, иначе втория път беше около 6 месеца те направиха възможно най-сериозния due diligence на отбора, така че там нямаше опарване, просто имаше разочарование, че не се случи. А смятате ли, че това разочарование сега породи след себе си други процеси, които се случиха в клуба и по-лошите резултати, и напускането на Стоилов и така нататък? Ами, нямам представа, трябва да го попиташ него. Добре, беше създаден бизнес клуб, свързан да. С Левски, който да търси хора с пари, които да дават пари на клуба. Как се разви от там насетне всичко това? То беше направено издружение също с такава цел. Така че едното работи, но от година и три месеца пари в клуба от сдружението не са влезнали. Имате предвид сдружението на Левски на Левска? Разбира се, то беше направено с тази идея. Докато бизнес клуба си функционира и работи. Има ли интерес към Левски от страна на компании, на фирми? Имате генерален спонсор, други искат ли да помагат? Защото винаги ми е било изключително странно как може нещо толкова популярно да няма опашка за него, грубо казано. Или в такива времена живеем? Ами, не знам в какви времена живеем, обаче като гледам отношението на една малка част от нашите фенове към генералния спонсор, на който дължиме в огромна степен Левски да го има в този момент, не се учудвам, че няма наплив на желаящи да станат спонсори. То не беше горене на палми на стадиона, то не бяха плакати, послания, какво ли не. Хора, които единствено и само можем да сме им благодарни, защото пак казвам, Левски сега нямаше да го има. Ако Паунсбет не беше застанал зад Левски. И използвам случая да благодаря първо на господин Мил Борисов, че събра смелост преди 2 години и половина да стане генерален спонсор. И второ и на Тити Папазов, с който заедно отидахме при него и успяхме да го убедим. Тоест, според вас спонсорите за това не искат да... Ами, или иска ми се да не е така, но ти би ли спонсорирал нещо, ако знаеш, че ще плюят от трибуните и ще викат, че си какъв ли не? Добре, а да продължим тогава с други неща, свързани с Левски. Казахте, че ще привлечете 5 нови играчи. Поне. И поне. Значи, да. Тоест, може би след мача с Черно море бройката се увеличи. Не. Въпросът е също и дали ще разделиме с някой. Аз мисля, че защото има сериозен интерес към наши играчи, може да се наложи да вземем и повече. Ще продавате, но как да го кажа, като сега вече не е толкова опрял ножа в кокала, свързан с НАП, няма да е на всяка цена, така да го кажа, макар че едва ли сте продавали и сега на всяка цена. Аз не продавам евтино, да ти кажа. Футболисти на Левски евтино не продавам. Хосе Кордоба винаги е едно от най-спряганите имена за... Хосе, ако продължава да се представя по този начин, ние няма да имаме моралното право да го задържим. Плюс това аз
на него съм му обещал още и декември месец, че ако продам Уелтън, него няма да го продам. Ще трябва да остане още 6 месеца, но лятото при всички положения вече има много сериозен интерес към Хосе. Даже вчера оня ден имах разговор с него и му казах единствено да мисли за представянето си в следващите 6 мача, които остават на клуба, и за подготовката си за Копа Америка, която той нормално чака с нетърпение, а другото да го остави на клуба. Изгорени ли са всички мостове между вас и час или всичките там организирани фенове на Левски? А, нямам представа. Аз не съм горил никакви мостове. Така че винаги съм казвал, че аз съм готов на разговор с абсолютно всеки един фен и мога да говоря с всеки. Ама да ми идват декември месец 4 човека, от които 20 с маски пред клуба и да обясняват как искали съвсем нормално да слушат пред медиите. Според тебе това нормално ли? Да, са с маски. Не, да искат да говорят с вас, сигурно да. Всеки фен би могъл да... Вие сте достъпен. Да, казахме им, да, 6 човека да излъчат, 6 човека и да заповядат. Няма никакъв проблем. Те искат да влезат всичките. Половината са с маски. Е, няма как да стане това. А със Стоилов изгорен ли е моста между вас и него, защото винаги, нали сте, поне в последните години вървяхте като в пакет, така да се каже, успехите от приказката, преди това сте били съотборници като футболисти, след това работихте заедно в националния отбор в известен период от време. Яд ли ви е, че се получи така между вас? Защото така изглежда отстрани. Чакай, че ме разчувстваш и ще се разплача направо. Не, казах ти, Станимир Стоилов е минал за Левски и той избра да е минал. Той сам избра. И от тук нататък да, нямам контакти с него и не виждам за какво трябва да имам. Той е треньор на друг отбор, друга държава, върши си работата. Той имаше мнение негово за Левски, аз имах различно. Всеки си гледа своята задача. Има някакво разделение между публиката на Левски. Може би и по тази ос се получи тогава. Как и според вас има ли вие и... Аз не съм го направил това. Вие и ръководство на Левски имате ли някаква? Държа да го кажа. Аз не съм направил такова разделение. Аз не съм си тръгнал от Левски. Тръгна си Станимир Стоилов. Това е така се случи, но той пък ще каже, тръгнах си, защото не стана еди кое си, еди защо си. Кое? Ами, имаше претенции към там ситуацията с спонсора, че то управлявал клуба, пък не бил чисто спонсор, пък не бил собственик на клуба и така. Ами, ти си почти всеки ден на Герена да си забелязал, че нещо такова, че спонсора се бърка в управлението на клуба. Аз казвам неговите думи, аз не мога да... Аз не съм съгласен с това нещо. Добре, от тук насетне идва темата дали Левски ще се класира в евротурните. Питах ви след дербито, тогава казахте, че не сте притеснен. След матча с Черно море, вероятно чисто математически притеснението е нараснало. Ами, ние ще се класираме за евротурните, ако заслужаваме. Има 6 матча. Колкото повече спечелиме от тях, ни доближават до тая цел. Да, изключително важно е за Левски, за привържениците на Левски, за клуба като клуб и за самите футболисти е изключително важно да се класирам. И ще направим всичко възможно. Може ли от финансова гледна точка, да не кажа фаталното, да е голям проблем за Левски не участието в Европа? Ами, миналата година имахме, мисля, че между 4 и 5 милиона лева приходи от европейските турнири, така че при всички положения ще сериозен финансов удар, ако не се класирам. Не дай си Боже, ако това се случи, защото го казвам от фенската гледна точка. Но ще се справим и с това. Как бихте могли да се справите? Как бихте могли да компенсирате това, ако не се случи? То няма и гаранция, че ще стигнете чак до матч като този сайнтрак. Да, сега трябва да изпадаме в някакви хипотези.
Ако дойде този момент, тогава ще го коментираме, няма проблем. Когато беше представен Николай Костов като старши треньор на Левски, изпълнителният директор Даниел Боримиров каза, че целта е първо място. Не знам дали я го е казал, защото така трябва да говори изпълнителният директор на Левски, или наистина сте мислили, че това е възможно. Този ред на мисли, може ли да кажем, че Левски на този етап се проваля, или ако не се класира в Европа, ще се е провалил в сезона, в първенството, защото в Европа се представи добре? Голям удар ще е, ако не се класираме за Европа. За първото място ние знаем, че той е абониран. А до кога ще е абонирано първото място? Надявам се, не много дълго. Имате ли надежда, че Лудогорец може да... Тази хегемония, дори дет се вика и Байер Мюнхен не е шампион на, на Германия, че Ювентус не е на Италия, да. Случват се в другите страни такива? Да, много неща трябва да се променят въобще в футбола и в футболния съюз. Надявам се с новото ръководство, което беше избрано, някои от тези неща, най-вече съдийството, да бъде променено, защото това убива футбола като цяло. А вярвате ли, че Георги Иванов ще направи тази промяна, тъй като първоначално може би е подценен като кандидат, но пък ние знаем за неговия така прочут характер и аз не би го подценил, честно казано. Ами, Георги Иванов ми е израснал пред очите, така че аз най-добре знам какъв му е характера. Аз знам, че ще направи всичко възможно и каквото зависи от него да промени нещата към добро. Доколко ще успее, вече това е друг въпрос, но това не може да го промени само един човек. Това, горе-долу всички хора, които сме в футбола, трябва да се стремиме към това. Един малко по-генерален въпрос, свързан с футбола у нас. Понеже, ето, давам пример с Левски, като и в годините се е случвало, стават треньорски промени, сменя се треньора Хикс, дори когато вие не сте били в клуба, и винаги се въртат или ще е Мари Стюлов, или ще е Димитър Димитров Херо, или няколко имена се завъртат, винаги едни и същи в центрофугата. При червените е същото, Любо Пенев, Стойчо Младенов. Защо няма кадри? Защо няма нови лица? Защо българския футбол не произвежда треньори, функционери, специалисти, спортни менеджери? Това трябва да се обърнеш между другото с този въпрос към треньорската школа. Вашето мнение, да. Моето мнение е, че има по-млади треньори, разбира, макар че Илян Илиев не е по-млад от Мари, но Илян е един отличен треньор. Томаш е един отличен треньор. Виждаме, че има и други млади треньори, които в момента работят и не се справят лошо. Най-нормалното нещо е да се спекулира с най-успелите хора в треньорската професия и това е отговора на въпроса. А Левски може ли да се насочи в това да създава собствени кадри, които да се развиват? Никой не е вечен. Виждаме в Германия Шаби Алонсо стана бум прави като треньор. Имаме и други примери, разбира се, с Анчелоти, който е ветеран и така. Няма, не съдим хората за възрастта. Ние по принцип в детско-юношеската школа нашата работят изключително само млади специалисти. Разбира се, следиме всеки един от тях. Ще ги пращаме на обучение в чужбина, който покаже развитие, ще му даваме по-големи шансове. Но аз да ти кажа, 86-та година, по комунистическо време, казах, че голям проблем за треньорството в България е обучението, което се получава във ВИФ. И това ще искаха и да ме гонат от ВИФ тога. Аз и малко и не знам, що го казах тога. Така че този проблем през годините се е натрупал. Той се е натрупал. Много малко от добрите футболисти, доколкото ги имаме, започват да работят поетапно с деца, с юноши, да изкарат някакъв треньорски стаж, а се хвърлят директно в евентуално, ако им дадат шанс в първите отбори, което за мен не е правилно. Подготовката на нашите треньори
гледайки футбола, който се играе в България, не е на нужното ниво. Каква е функцията на Христо Йол в Левски? Той е в сега надзорния съвет или в управителния? В управителния. Да, извинявам се, малко неподготвен си сказах. Той е човек в доста активна възраст. Струва ми се, че някакси малко поседи в страни в управата на Левски. Напротив, днеска беше 3 часа на Герена и обсъждахме много въпроси. Ама защо не го попиташ за неговата активна възраст директно него, да, ме питаш би, мене? Да, но въпросът е, според мен... Аз съм изключително доволен, че Христо Йолов е в управителния съвет, защото много от нещата и въпросите, които се обсъждат, изключително много цена неговото мнение. И съм радостен, че такива хора като него, като Боби Георгиев, като Тони Краус в надзорния съвет, са част от управлението на клуба. Тоест имате пълно доверие на хората около вас в клуба? Да. Какво искате да промените в структурно отношение в Левски? Защото всеки клуб се подобрява, обогатява се по някакъв начин. Или поне би трябвало да е това целта. Вижко, ние обсъждахме и даже и с генералния спонсор обсъждахме. Скоро се завъртя и това за въпроси за спортен директор. Генералния спонсор господин Борисов ми предлагаше финансов директор да назначим. Всичкото това е много хубаво, но е свързано с повишаване на бюджета на клуба. Така че в момента нямаме нужда от и не може да си позволиме все още такова нещо. Единствената ни задача, за която съм водил разговори, разбира се, с Мило Борисов и имам неговата подкрепа, е, че наистина трябва този сезон ние да се подсилиме по-сериозно, не само като качество на футболисти, като бройка на футболисти. Ние сме прекалено къси в момента, за да изглеждаме така, както искат нашите привърженици да изглежда отбора на Левски. Не може, като ти излезат двама основни играчи, да нямаш, като погледнеш, да са само юноши на пейката. Това изключително много се отразява на цялостното представяне през годината. А в този ред на мисли съжалявате ли за случилото се с Краев? Убеден ли сте, че сте взели вярното решение да го пратите във втория отбор? И защо не... Има случаи, когато футболисти изтичим договора, играят до края на сезона, играят каквото играят и... Да, нямаше... Бих приел и такъв вариант и нямаше да има никакъв проблем Анди да си доиграе пролетта сезона и да си тръгне. Това нямаше да е нищо страшно. Случва се наистина насякъде. Той си промени изключително много отношението към съотборници. Той спря да разговаря с облеканата почти с всички. А той беше капитан на отбора. Така че на тази база взехме това решение. Не защото не е искал... Това, че ни лъга доста време за новия договор, е едно на ръка. Нямаше никакъв проблем обаче да си доиграе сезон. Защо се получава така според вас, особено с български играчи, които са юноши на клуба? Винаги остава, не винаги разбира се, но когато стане така, остава горчивия вкус, така да се каже, и при тях, и при, и може би и при вас, да кажем, като ръководител в клуба в момента. Виж какво, специално за Анди, ако ти покажа финансовите ми желания, за да поднови договора, какви са, няма ми задаваш този въпрос. Аз приемам, че най-нормално е всеки един футболист млад, когато клуба му предлага договор, да иска по-добри финансови условия. Това е най-нормалното нещо. Аз съм минал по този път, макар че при мен в България не можеш да се пазариш. Имаше заплата 160 лева и толкова. Но сега вече живеем в други времена. Така че приемам, но също така футболистите, с които разговаряме, аз примерно вчера водихме разговори с Марин Петков.
Да. Те трябва да получават по-добри възнаграждения и им се предлагат значително по-добри възнаграждения. Но също така му казах и на Марин. При 4 години като дойдох и те взехме в първи отбор, ти благодарение на това, че Левски е в такова трагично финансово състояние. А те много момчета и заради това играха в Левски. Ами точно така. Ти трябва да си дадеш сметка, че това ти помогна да 4 години да си в първи отбор. И че преболедува през тия 4 години, почти 3 години и клуба беше за тебе. Да, сега той е може би най-опасният футболист в състава на Левски през пролетта. И затова му се предлага съвсем различно възнаграждение. И тук имаше спекулация, че той нямало да иска да преподпише. Спекулация. Ние вчера сме водили разговор с него, така че няма никакви индикации за това нещо. Добре, колегата Миво Стефанов преди няколко дни пусна една информация, която беше много показателна, че, нали, груби сметки, разбира се, вие по-добре си ги правите, но от два мача, да речем, две домакинства, дербито на Васил Левски с ЦСКА София, Левски изкарва, може би, повече пари, отколкото телевизионни права. Сигурно. И това е скандално, ако мога да го кажа така. Скандално, да. Ма това е скандално, само че Левски по никакъв начин не може да повлияе на този процес. По никакъв начин. Това може да мине през законодателни промени, само и през законодателни промени и телевизионните права да бъдат притежание на всеки един клуб. Не пречи по никакъв начин Левски да участва с другите клубове в пакет и да се предлагат телевизионните права. Но сега единствените, които взимат решение за телевизионните права, е Футболния съюз. Клуба, според мен, губи страшно много пари от това. И разбира се, че губи страшно. Защото ясно е интереса какъв е. Аз съм убеден, че звучи супер пристрастно, но съм убеден, че най-гледаният футболен отбор в България е Левски. Или Левски и ЦСКА, да кажем, че са най-добре. Да. Така да бъде. Да. Но... А не може ли да обедините сили с червените в това отношение? Защото сте... Еми, ние ги обединихме при 3 години, направихме среща в Футболния съюз, само че всички други клубове в А-група гласуват различно от нас. Казахте Футболния съюз, споменахме Георги Иванов, вие го познавате отлично, но как ви се струва неговия изпълнителен комитет? Вие сте били част от тази организация. Ами аз не познавам, познавам някои хора. Гледай сега, надявам се изпълкома да работи добре. Но истината е, че всичко е в градината на Георги. Това е истината. И от неговия, от неговото желание, от неговата амбиция, от неговия хъс за промени, ще си проличи на къде ще тръгне българския футбол. Вие смятате ли, че той би могъл да има някакво вмешателство от хората, които бяха при него и Борислав Михайлов? Да, не вярвам. Не вярвам. Това много се дискутираше по критичен прес. Не, аз не вярвам. Добре, тогава да ви питам нещо, което не съм ви питал и да искате да добавите. Ами, да, първо не ме пита какъв комърджия съм. Защото аз на тия мантри и лъжи се наслушах. Да ти кажа, спрях преди около 30 години да плащам данък обществено мнение и кой какво говори за мене не ме вълнува. Обаче, като тук от 3-4 години се наслушах на глупости по тая тема. Сега да обявя на всички. Никога не съм бил комърджия. Играл съм само покер. И съм спечелил изключително много пари на тази игра. Имам много свидетели. Само че покер играеха всичките ми съотборници и в националния отбор, и в Левски. Ние нямаше какво друго да правим. След това, като излезна Texas Hold'em, съм ходил по турнири. И там съм спечелил пари. Преди горе-долу между 12 и 15 години не съм сядал освен на бриджболот на нищо друго да играя. Така че такъв комърджия съм аз. А мога да си позволя от тук до края на живота ми всеки ден да ходя в казино и да си поигравам, да си чеша красата. Не ми е приятно.
и никога не съм го правил и няма и да го направя. Но понеже много приказват за моето комарджийство, мисля в най-скоро време да почнем пак да хода с Тони Краус по турнири. Той играе ли? Да, и той е страшен комарджия, между другото, и играе на турнири. А по-покър. Кой е по-добър от двамата ли? Е, той играе, той ходи повече, но аз съм много по-добър. Да ви върна тогава, сега се сетих нещо. На пресконференция преди една седмица представихте фанелка. Имате ли информация как върват продажбите? Доколкото разбрахме, предизвика фурор, въпреки че имаше и доста критики за това, че не казахте, че заимствана от Мюнхен 1860. Пати... Защо не го направихте? Честно да ти кажа, може би не съобразихме. Ами най-нормално да я вземе от Мюнхен 860. Даниел Боримиров ни е даде тази идея. Той е една от легендите на този клуб и го има на тази фанелка. А плюс казахме, че се говори за плагиатство. Бе, ние да не сме написали стихотворение ни книга, че да плагиатстваме. Взели сме една добра идея, отлична идея. И аз мисля, че това е най-доброто, което е правено в историята на Левски. Те и там му намериха кусур. Намериха кусур и за това, че съм казал, че проекта струвал половин милион. Е, излъгах. Малко повече струва. 55 лева без ДДС струва изработката. Тя е дволицева тази фанелка. Като чукнеш 8000 фанелки по 66 лева, излиза малко повече. За никакъв дизайн не са плащани пари. Плащани са пари, мисля, че 11 000 лева или колко беше, за заснемане на клипове. И в момента, в който се продаде последната фанелка, ще покажем всички фактури на левскарите, колко ни е струвало всичко и колко сме изкарали от... колко пари са влезнали в клубната каса. Така че да не се преценят хората, ще имат пълна информация. Върви ли добре продажбата? Като... над 5500 фанелки. Тоест, като топъл хляб почти си. Големият проблем, че не са произведени всичките и забавяме малко цикъла. Много има поръчени по интернет, но там хубаво, че обявихме, че между 7 и 10 дена ще е забавянето. Това със сигурност. Но няма левскар, който си е поръчал такава фанелка и да не я получи. Всички си я получи. Нещо важно, което като критика ще го кажа, защото казахте да не, питам. Не, приемам. Да. Мои познати, които сметнали са го хората, на полусезона излиза, че абонаментната карта някакси ти излиза даже по-скъпа, ако заранено с ако си прави купуваш билети. Да, прави се. Груба грешка наша. Учели сме, ще се поправим. Такъв случай няма да има повече. Защо се допусна тази грешка или случва се? Да ти кажа, допуснали сме. Извинявам се, допуснали сме, няма да се получи повече. Предполагам, знаете колко са важни тези хора, които си купуват абонаментни карти. Те може би са... абсолютно. Кръвта, която циркулира в, така е, в клуба. Така е. Не само с абонаментните карти. Аз мисля, че всеки един левскар, който е влезнал един път само в магазина, е допринесъл изключително много за да сме сега в това състояние, защото ние забравяме какво беше преди 4 години. Бе, помним. Помним, ама не го споменавам. Така че всеки един левскар, който си е купил една значка, който е дошъл на един матч, който си е купил един виртуален билет, да не говорим за абонаментни карти, членски карти, няма. Всеки един е допринесъл, сега не мога да излеза при една седмица и да обявя, че най-важният ни матч е спечелен. Следващия най-важен матч? Той вече е чисто футболен. Тоест, искате Левски да печели на терена. До година... Ти вярваш ли, че има човек, който повече от мен иска да печели Левски? Сигурно всички левскари искат Левски да печели. Помниме ви като футболист, тази ви се и получаваше много добре тогава. Благодаря ти. А нашия звукорежисьор Боян Кокудов, когато излезе тази новина с фанелките, той е привърженик на нашия отбор и той тогава попита, тези ли ще бъдат фанелките за матч.
казахме му, че няма да са тези. Кога ще излизат тези фанелки, които ще си играят мачове и те ще предизвикат ли фурор според вас? Със сигурност. Даже днеска ми я донесеха да я видя как изглежда брандирана. Фанелката е фантастична. Добре, тук колегите, те в слушалките се обадиха в края, защото приключваме. Питат откъде имате приходи. Аз? Да, не знам защо. Приходи откъде? Да, толкова е важно. Ами аз построих, развалих си къщата в Драгалевци и построих три блока, 71 апартамента и продадах 60 апартамента. Оттам са ми приходите и съм внесъл в държавната хазна толкова пари, колкото много хора 5 живота да живеят не могат да внесат. Символика ли е, че са 71 апартаменти? Не, толкова се получих. Ако можех да направя 90, щях да направя 90. Или поне 72 да са се повече. Добре, благодаря ви. Ако нещо, само последно ви питам, ще продължите ли да слушате Дарик Радио? Ще почнете ли да видим, сте слушали последната година, ще се възвърне ли тази не лоша традиция? Ще видя първо какви ще са ми отношенията с шефа ти, защото той се разсърди януари месец, като дадах едно интервю в Турция на Спортал, мисля, да, че беше. Да, Спортал беше. Да, и защо не съм дал на всички присъстващи журналисти, сега да кажа, защото тия камъни са в твоята градина, така. Защото ти намери време да отидеш до Измир и да вземеш интервю. Така беше. Пет дена ме обикаляше на всяка тренировка. Сега, па не се сети да ми кажеш, ви... може ли да ми дадеш едно интервю? Ще ви обясня защо. Ами дойде Ясен при мене, Тошев, и ме помоли. И аз му казах, след 3-4 дена ще дам. Ти що не дойде да ми кажеш, дай ми интервю? Сега. Щях ли да ти откажа? Ще ви обясна защо. Защото смятам, че собственикът на Левски е с един от най-важните рангове в страната. И аз смятам, че собственика на нашия общ любим отбор, Реал Мадрид, Флорентино Перес, той решава кога и къде да даде интервю. Едва ли, абе, ти ще ми дадеш ли едно интервю и го ръчка там всичките около него? А ти мислиш ли, че аз щях да откажа на някой от вас, които сте си направили труда да дойдете и да отразявате подготовката на Левски, и аз ще откажа на някой от вас интервю? Нямам представа. Не, не, това гледаш да се измъкнеш по търлъчки, но тия на мен не ми минават. Ако беше поискан интервю, щях да ти дам. Някакъв въпрос да съм ви спестил нещо или... Ми, сигурно има нещо, но аз поне не мога да се сета. Добре, тогава за финал до вечера ще победим ли Манчестър Сити? Ами, ти знаеш отлично моите пристрастия. Аз мисля, че Сити са с една степен повече фаворити за този матч, с оглед на резултата на Бернабел, но никога да не забравяме, че става въпрос за Реал Мадрид. Разбира се, смятам, че отсъствието на Чуамени е голяма загуба за белия балет. Не се изхвърлихме, което е добре, защото преди време един друг фен на Реал Мадрид говори пред Томислав Русев и каза, докато Бензема играе в Реал Мадрид, нищо добро не ги чака. Той след това спечели няколко, но няма да казвам кой е така. Благодаря ви за това гостуване.